Не, това, ако направиш някой по-висок кавалер на ръка, ще го направиш. Аз съм вдигала пръсти и ти май минаваш под ръката. Еми, да предполага, че се наточиш на него. Идеята, знаеш каква е тук? Основното нещо е кавалера да извие ръката на дамата така, за да може тя да се свива в флаг. След което мутики глава, ръката виж как минава и дамата. Дигаме тая тук. Продължаваме да се въртим. И кавалерът просто прикляга. Да, бе, това придало. Дамата как на пръсти ще си... Виж, придало. Да. Ма те и дънките може да ти пречат. Не слушай музика. Поеми дълбоко въздух. Тук много се дръчи. Много се дръчи тук. Кое съм съкратил? Програмата с писението върху. Искаше да пита дали ще спреш някога. Не, друго. По-добре, преди да го правим... Не слушай. Марги, силито на спокора. Францес, само че от тук извърта кавалера още един път. Продължаваме. Кляка. Дава музикален изпът. Втори път. Кавалера леко става. Имаме тепло. Тук въртиме. Ако това опитаме на двете ръце... Беше такива табако и ром. Покрай тебе да се карат момичета, защо ми не се кажа? Музука ми сега... Да, за мен. Домия папая. Това ти е целта. Центъра. Да. Просто това беше на 12. Не на 1, не на 2, на 12 беше. Кой го може така? Много е готино. Изглежда, че всеки момент нещо няма да го представят, а то става. Опен. Францеса. Ръцете се разменят. Тази пада долу, тази се паща тук. На първата тройка е 1, 2, 3 кавалера трябва да направят това нещо. За да може дамата да си сие ръката в флаг. Той прави хоп, хоп. И на следващата тройка просто се измъква. Това всичко само Идеята е дамата нищо не прави. тук, Ето так, За да може дамата да... за да може като направи това кавалера, тази ръка да дойде по него. И после от тук идва най-просто. Ако не дойде по него, ще не каже храст. Ами, ще каже храст на те. За какво мислиш, че извън бъгва, че дамата ще мине и кавалера прави така? Не ми да ги думи. Аз вече ми ги гледам, но съм така...
Веднъж съм се водила. Това беше. Там на